Здрасти, хора! Ще направя един опит да си взема днес книжката и номерата на колата. Не знам дали ще стане. Не са се минали 2 месеца. Закона е за 2 месеца. Минал се един. И това ми е втори опит. Изобщо не съм сигурна, че ще се получи. Изобщо не съм сигурна, че това ще стане. Обаче чувствам се така, някак си гложди ме отвътре. Като нещо, като задължение, ходи без телка, опитай, може пък сега да стане. Ако си взема колата, веднага отивам на разходка. Отивам първо да измия, защото горката е станала толкова прашна и толкова мръсна там, дето седи. И след това веднага отивам на разходка и не ме интересува дали ще вали, дали ще гърми, какво ще става. В интерес на истината има облаци днеска. По път за общинската полиция минава през центъра и не мога да не ви покажа, никога не съм ви показвала тия двете сгради. Много от вас може би знаят, че това, то е като замък нещо, бялото е кметството. А жълтата сграда, това са много стари сгради на Кавала. Жълтата не знам каква институция е, но до нея е католическата църква. А това е нашето кметство. Уникално. Все едно, че излязло от приказките. Сега не знам доколко се вижда от камерата, обаче е уникално. Има и цветя, розички, които аз обожавам, и някакви жълти, какви ли не още. Чудесно е. Това беше хора, взех си номерата, сега отивам да си измия колата, да се почистя и отиваме веднага да се разходиме. Не, преди това имам да свърша някоя друга малка работа. В едно от предишните ми видеа, когато пазарувах дрехи, ако си спомняте, бях намерила този магазин за втора употреба дрехи. И тогава не влязах изобщо, обаче ми остана в акъла и реших да го направя днес и да видим дали може да се намери нещо тук и какво изобщо има. Направим впечатление обстановката в магазина, защото всичко е много хубаво подредено. Въпреки че са втора ръка дрехи, виждате, жената се е погрижила, даже някои са с табелки. Жената се е погрижила и всичко е сложила по цветове, така да изглежда по-хубаво, по-привличащо за окото. И точно това и мене ме привлече. Има всякакви цветове дрехи. Бежови, бели, сини, зелени, жълти, червени, розови, каквото ви се иска. И в Кавала има още един магазин. Те бяха още 2 или 3, обаче затвориха и останал още един магазин за втора употреба. Обаче там няма нищо, аз съм го посетила 1-2 пъти. Това са покупките, направени са. Находките ще ви ги покажа от вкъщи. Магазина се намира на улица Омония, малко след полицията, и се казва, един момент да изляза само навънка. Тук някъде го пише отгоре, Бозена или нещо такова. Ще го намерите. Алло. Седнахме на кафенце преди да се приберем и има една специална причина, че сме точно на това кафе. Сега след малко ще ви обясня, но пък и кафенцето си е хубаво, така оригинално, на мене ми харесва. Понеже имах въпроси за градския транспорт в Кавала, защото се оказа, че много хора идват и не със собствени коли, не със собствен превоз и идват в Кавала на почивка и след това се чудят какъв автобус захванат за къде. Аз съм точно и затова дойдохме тук с дъщеричка да пиеме кафе, за да ви покажа откъде тръгват, ако не всички, поне всички автобуси. Това е пристанището. Там отсреща пред тая сграда спират големите фериботи, така че ето това има и паркинг.
Там е първата спирка. И от тук тръгват автобусите, градския транспорт и продължават навътре в Кавала. За вас не са ви нужни всичките автобуси. Има или 2 или 3 автобуса са ви само нужни. Единият, от който ходи до болницата, защото може нещо да ви се случи да искате да ходите до там. Другия, който ходи от страната на гробищата, сега гробища, може да има гробища, обаче също гробищата има плажове, градски плажове. И другия, който ходи към от другата страна на Кавала, дето също има плаж, Каламица, а и ходи до Бати, до първия плаж след Кавала. И има един страхотен ап за тия автобуси, където можете да си го свалите и оттам да видите всичко, когато тръгва, откъде тръгва, даже когато сте на спирката, да видите къде са спирките. И даже когато сте на спирката, да видите след колко минути идва автобуса, така че да сте окей да не чакате. Но този ап ще ви го покажа от вкъщи, хем ще го разгледаме заедно, хем ще видим и какви автобуси, кои номера са ви нужни. Сега, има една подробност. Ако си вземете билетче за градския транспорт от будката до спирката, не всички спирки имат будки, обаче някои спирки, особено тия тук на центъра, по принцип имат будки, дето продават билетите. Да си го вземете от там билетчето, не вътре от автобуса, защото от будката е 1,20, а от автобуса е 1,70. Това е разликата. Друга подробност, като се качвате в градския транспорт, в градския, за Кавала говорим, не знам дали в Солун това съществува, трябва да се качвате винаги от първата врата, дето е шофьора. Защото шофьора по този начин вижда дали си дупчете билетчето, дали имате билетче. От предната врата се качвате, от задната врата слизате. Ако има 3 врати, пак от предната се качвате и от двете по-назад врати слизате. Ако сте примерно цяла седмица турка на почивка или 15 дена, тогава можете да вземете карта. И вътре в апа ще ви покажа колко струват и картите за колко дена. Ако постоянно ползвате градски автобус, примерно може би ще ви бъде по-изгодно да вземете карта, отколкото да си взимате билетчета. Но това ще го видим вкъщи. Изпихме си кафенцето и докато се изкачваме към вкъщи, не мога да не ви покажа пак една къща, която се реставрира. Половината е реставрирана, а другата половина не. Ето какво не е. А вижте какво е. Направо е уникално. Умирам за такива къщи, дето ги реставрират. И дал Господ, има доста тук в Кавала поличките. И розички, той път белички, обаче ухаят страшно. Котки навсякъде. Гърците обичат котките и ги хранят, не ги оставят така. Това е едната зеленката блузка. Тя не е точно зеленка. Няма никъде никакво леке. Да, не е от модерните, обаче на мен страшно много ми хареса, защото е интересна. Не прозира. Има подплата отвътре. А горе-долу, сега понеже вече е облачно времето, цветовете са ето такива. Това е втората блузка. Като гледам на екрана, този цвят не е същия. Да знаете, това е кафяво. А тук излиза някакъв друг като оранжев, но не е. Блузката е с голи рамене. И също много добра. Никъде не видях леке, никъде не видях нещо да е скъсано или и много приятен плат. Такъв хлъзгав. Много ми хареса. Супер е. Това е другата блузка. Това е нещо като риска. Това са и ръкавите. Особено тая риска много ми хареса. И отива с много работи и се закопчава отзад. Не се закопчава отпред. Има само 2 копчета. Даже може да се регулира закопчаването. Примерно, когато я пробвах, я закопчах, тук ми беше широка. Обаче като я закопчах тук, ми беше точно. Има само 2 копчета и надолу вече се разтваря. И това е много интересно. Цветовете на телефона ми изглеждат по-светли. Първата находка беше обаче тия дънки. Това си заслужава на 100%. Дънките са широки, модерни, каквито са и сега в момента. Нали сега в момента са на мода тия дънки.
Явно момичето, което ги е купило, са и били тесни или са били широки. Не знам какви са били, защото аз отрязах, без да исках скъсах етикета, но ето, това 29,99 и дънките са от Теранова. Да, Теранова. Дето аз много не го предпочитам този магазин, обаче за 4,99 нямам нищо против да ги взема. Понеже аз имах едно голямо огледало за цял ръст, обаче миналата година котките си играеха и го щупиха. И от тогава ме е страх вече да взимам такива големи огледала. И сега се чудя къде да ги облека тия дрехи, за да ви ги покажа. Защото в момента навън е облачно и вкъщи не е чак толкова светло и не можах да намеря място къде. И явно ще го правя на терасата. Не знам. Сега ще си помисля, ще видя. Това е първата. Дано да се вижда. Не е прана, не е гладена. Все още. Но и не мога да се видя изцяло. Вие не можете да ме видите, да аз се виждам. И отзад ето какъв е отвора с двете копчета. Много ми харесва. Това е, хора. Да. Мисля, че е готина и за лятото става, защото е все едно, че не носиш нищо. Не е ленено, но не и това като чаршафите, в смисъл такъв. Много ми харесва. Да. Изпирам си, изглаждам си я и със здраве да си я нося. Следващата. И тя е хубава. Може да се сложи вътре, може да си остане отвънка, както иска. По всякакъв начин може да се носи. Обикновена. Десена ми харесва. И отива много с дънки, с някакви, може би, кафяви пантелони или нещо такова. С бели мисля, че няма да отива. Това е. В смисъл по-лятна. Не, че това нещо пречи, но това е. Това е другата блузка. Харесва ми. Харесва ми, интересна е. Наистина интересна. Въпреки, че за първ път нося такъв цвят. До сега никога не съм носила такъв цвят и си мислих дали може би няма да ми отива, обаче отива ми. Много интересна. И като се сложи хубава чанта, и като се сложат хубави очила, и едно колие, и става супер блузата. Това е. И сега отивам за най-голямата находка. И това е вече най-голямата находка. Дънките. Сега как да ги видите обаче до-долу? Ами, не знам как. Някак си. Може би така. Чисто нови дънки. Цена 4,99 евро. Значи приблизително 10 лева. Значи купила съм дънките и 3 блузки. Всичките бяха по 4,99. Значи 3-4 по 5, да речем, 20 евро съм дала за днешните покупки. Казах ви къде е магазина. Понякога има и други отстъпки. Примерно намаляват с 1-2 евро. Ако попаднете на такива намаления, ще ви излязат дрехите просто без пари. Сега ще ви покажа апа за градския транспорт, който ви обещах. Това е. Аз ще ви оставя линк отдолу в описанието на видеото. И тук са всичките. Ако пуснете отгоре, може да видите на английски, има го на френски, на немски и на испански. И разбира се на гръцки. И тук са всичките номера на градския транспорт. Тия, които на вас ви трябват, е автобус номер 11, който върви от единия край на кавала до другия. И този автобус върви и до болницата. И гробищата, където отсреща има два плажа. 11. 8 също ви трябва, защото 8 върви на плажовете в Каламица.
ходи до Батис. Това само през лятото ходи. Сега, например, от 1, може би е започнало, но ако не е започнало от 1 юни, ходи до Батис. Това е първия плаж след Кавала към Пальо. И дали нещо друго ви... и също и тройката. И тройката също ходи до гробищата, там дето има плажове. Сега другите, както виждам тук, не са нещо особено. Освен ако не сте се наели някъде във вътрешността на Кавала къща за гости. Но вие ще си ги проверите. Има го на английски. И сега, да вземем тоя. И отдолу вече си пише какви часове тръгва и откъде. Ето, примерно, автобус от болницата тръгва постоянно и непрекъснато. Има през целия ден. В събота също има. Тук пише, че в неделя и по време на почивни дни също ще има пътувания. И тук отдолу си ги пише. Сега някъде имаше и една карта. Като потърсите вътре в апа или в сайта, няма значение, тук се вижда и какви са цените на билетите. Ето 1,20 ако си го вземете от будката, 1,70 ако си го вземете от шофьора. Има и намалени билетчета, но това вече са за студенти, за хора с 3 деца и така нататък. И вече тук по-надолу пише какви карти може да си вземете. За 10 качвания плюс един бонус 12 евро. За 20-24 евро, за 30-36 евро. Обаче има и пакети, които са примерно за 15 дена са 28 евро. И се качвате постоянно непрекъснато на всички автобуси и където си поискате. Така, това, което ми интересува обаче, ето това, което исках да покажа. Тук си оголемявате, обаче да, от тук. Оголемявате и виждате всеки автобус къде спира, откъде минава. И да речем, че сме примерно на пристанището и си избираме кой автобус, да речем, че си избираме птицата и казва ни, че за къде е автобуса и след колко минути ще има на тая спирка. Ето смениха се минутите, от 24 станаха на 23, че на тая спирка, която сме си избрали, идва автобуса след 23 минути и на къде отива. Ето откъде минава и къде отива. В смисъл такъв, че да, тук са и часовете. В смисъл такъв, че този ап е страшно много удобен. Можете да си го свалите на телефона, можете да си влезете в сайта. Пак казвам, ще оставя линкче отдолу в описанието на видеото. И така никога няма да се затрудните къде ще отидете, с кой автобус, къде да слезете, след колко минути идва и така нататък. Хора, това беше за днеска. Надявам се да ви е харесала разходката. Следващото видео ще бъде разходка извън Кавала. Намислил съм къде ще ходиме. На много интересно място. Е много по-близко до България, отколкото е Кавала. И да, няма казвам нищо друго. Обичам ви, целувам ви, прегръдки и до следващото видео. Чао!